Вау, не съм очаквал чак такъв интерес към моята лекция. Радвам се да ви видя всички. Съжалявам за забавянето, но Иво, както винаги, беше малко по-подробен от нужното. Но после ще му се скараме. Така, наистина радвам се да ви видя. Надявам се лекцията да ви бъде полезна. Днес ще си говорим за нетворкинг, но преди това да се представя. Кой съм аз? Ами, баща на две деца, много яки деца, на 3 и на 7. По образование машинен инженер, но никога не съм работил като такъв. Откакто съм започнал да работя, всъщност съм в IT сферата. Занимавам се по-професионално с AWS от около 7 години. Преди това имам още 8-9 години в IT, в мрежи, Linux, security и така нататък. Малко по... как да кажа, традиционните неща преди да започна да се занимавам с Cloud и AWS по-специално. В момента работя като лидер на екип в Professional Services екип, който се занимава изцяло с AWS в една компания, която се казва Software One. И освен това съм и AWS Community Builder, както Дани спомена по-рано. Много интересна програма за тези от вас, които не я знаят. Може да разучите за нея на сайта на AWS. Но програмата се стреми да подпомага хората с шерване на знания от хората, които също са в програмата, като в нея участват и доста AWS архитекти. Така че дори част от нещата, за които ще спомена днес, съм дискутирал и с тях преди време, когато пък аз съм ги имплементирал и съм имал нужда от помощ с една или друга. Така както казахме, днес ще си говорим за мрежи. Както всички мрежари знаем още от малки, мрежите са в основата на всичко. Няма как да минем без мрежи, така и в облака. Това е основно нещо навсякъде. Разликата обаче, когато си говорим за Cloud и AWS по-специално, нали, разликата спрямо традиционните дейта центрове е, че малко по подобие на точните науки като математиката, в AWS имаме много различни начини, много различни опции как да имплементираме дадена концепция. Много начини да решим задачата. При мен, когато презентирам, стана малко като традиция да използвам цитати. Видях, че Иво е откраднал тази идея малко по-рано, но аз имам един цитат, който, нали, във връзка с тези много опции, които имаме, трябва да се запитаме и Джеймс Хамилтън всъщност ни пита за какво оптимизираме. И ако малко го перефразираме това нещо, всъщност става дума за това, каква е нашата задача, какво искаме ние, какъв дизайн изграждаме. За тези, отваряме една скоба тук преди да продължим, за тези от вас, които не знаят кой е Джеймс Хамилтън и искат наистина да разберат как работят мрежите в AWS, това е човека. Има едно страхотно видео от Reinvent преди няколко години, където обяснява в детайли как традиционните мрежови девайси и традиционните протоколи и концепции в мрежите, всъщност заради скейла на AWS не са били достатъчни, как се е наложило да изграждат собствени. Така че много интересна лекцията. За съжаление не забравих да я сложа като видео накрая, но препоръчвам я да я намерите и да я гледате. Та така, каква е нашата цел, ми пита Джеймс Хамилтън. И напоследък е доста модерно да питаме ChatGPT за разни неща. Та и аз така реших да го питам. Предполагам повече от това, с които работи с AWS, знае, че в основата на мрежите в AWS всъщност стои VPC. Та реших да питам аз ChatGPT какво е VPC. Той ми даде един отговор, няма да го четем като определение, не сме в училище. Но всъщност тук това, което искам да акцентираме, това е, което съм опитал да отцветя, дали ще мога да го посоча, успях.
VPC ни дава възможност да направим една изолация, логическа изолация. Дори когато имаме повече от едно VPC в нашия AWS акаунт, ние знаем, че имаме ниво на сегментиране и ниво на изолация, логическа, която то ни предоставя. И така стигаме до още един въпрос. Вече като знаем какво е VPC, е редно да се запитаме дали да ползваме едно VPC, дали да ползваме повече от едно VPC, дали пък да не се насочим към това да ползваме направо повече от един AWS акаунт. И нали, от гледна точка също и на изолацията, за която споменахме. И отговор на този въпрос е зависим. Отново зависи от задачата, която ние имаме пред нас. Но пък като вземем всички тези неща и ги обобщим, заобщим отговорите на въпросите, които си зададахме, всъщност разбираме, че многото опции, които стояха пред нас, не че се лимитират, но ние можем да се насочим към конкретни такива, които да ни помогнат да разрешим това, което се опитваме да направим. Нещо не успявам да го целям. Пробваме по старомодния начин. И така, с оглед на всички неща, които казахме до тук, условно бихме могли да категоризираме някакво основни типа дизайн, в зависимост от задачите, които се опитваме да си поставим и да решим в AWS. Аз за днешната лекция, естествено, има повече възможности, но съм спрях на два основни нови workload-и в AWS, било то може да сме компания стартъп, която иска да използва AWS, за да публикува някакъв апликейшн към своите потребители, може просто да си направим някакво POC, няма значение. Другия основен тип, основна категория, на която ще се спрем днес, са миграциите към AWS. Говорихме по-рано в другите лекции, че често пъти се случва да мигрираме от традиционните дейта центрове към клауда. И така. Има и трето нещо, което всъщност исках да спомена тук. И в двата случая, които имаме, може да ни се наложи да добавим и Traffic Inspection. Нали, то е валиден и за двете категории. На базата на това, ако се върнем към изолацията, която вече споменахме и поставихме като акцент, имаме и няколко основни концепции, които може да наложим върху workload-ите, миграциите и така нататък. Както казахме, може да използваме само едно VPC, може да използваме няколко VPC-та, няколко акаунта, дори комбинация. И можем да говорим, когато става дума за миграция, обикновено винаги имаме нужда и от хибридна свързаност. И отново имаме нужда най-вероятно и от Traffic Inspection, особено когато имаме някой комплексен environment или пък като голям enterprise имаме нужда от това да отговорим на някой compliance стандарт и всъщност инспекшена. Traffic Inspection да стане наше задължение, дори да не го искаме. И така, стигаме до Single VPC. Предполагам, че всички сте запознати с тази концепция, нищо ново. Когато говорим за Single VPC, обикновено, ако следваме best practices, имаме една подобна среда, в която ще имаме поне две availability зони, понякога три, зависи от това какво искаме да постигнем, но поне две. Ще имаме поне три събнета, може и повече, но да кажем, че ние ще се спрем на три. Имаме си стандартен public subnet, private subnet,
и някакъв бекенд събнет, било то такъв, както на картинката, в който ще сложим нашите ламбда функции, може да е и нашата база данни. Някой може да ми каже разликата между private и public subnet? Да. Всъщност, разликата се вижда там в сивото поле. Много единствената разлика между private и public е към това, към какво ни сочи нашия дефолт root. В случая, когато тук нали специално показваме public, той сочи към Internet Gateway. Реално ние, ако искаме някакъв трафик да влиза към нас, когато имаме Single VPC, задължително ще имаме Internet Gateway. Ако искаме пък някакъв трафик да излиза навън, поради каквато и да било причина, дали ще сваляме някакви артефакти от GitHub, да речем, или пък ще инсталираме апдейти на нашата операционна система, тогава пък в private subnet, както казахме, дефолтният root ще ни сочи към NAT Gateway и ще имаме нужда от такъв в нашото VPC. Дали един или два и повече, както е тук, вече зависи от това какво искаме, какво ни е основен приоритет. Преди малко Ивайло говори за FinOps. Понякога два NAT Gateway за някои компании могат да бъдат малко overkill от гледна точка на cost. Ако целта ни обаче да имаме добро resilience, тогава те стават must и трябва да акцепнем този cost. Така, до тук добре. Не мисля, че до тук представихме нещо, което някой не е виждал за тези, които вече оперират в AWS. Да минем нататък към другия модел, Single VPC, Multi-Account стратегия обаче. Колко от вас всъщност са чували за Shared VPC до сега? Браво, доста хора, супер. Навлизайки в девите на Multi-Account, всъщност имаме една концепция, която аз дори, честно казвам, съм изненадан, че толкова много хора я знаят, защото в моята практика не съм ви я виждал като чак толкова разпространена да се използват shared VPC-та. Има един пререквизит, който ни трябва, за да можем да използваме shared VPC. И това е да използваме AWS Organization Services, защото за да използваме shared VPC и да го споделим с част от другите ни акаунти, всъщност ние имаме нужда трябва да го споделим през Resource Access Manager. И какво е интересното тук при shared VPC-та? Всъщност тук AWS ни дава възможността да споделим определен събнет с някой друг акаунт, който е част от нашата организация. Тук на този скриншот имаме в случая, примерно, можем да споделим public subnet-а с акаунт, който сме решили да бъде dedicated за нашия фронтенд, а пък в случая private subnet-а е споделен с нашото Data Science OU, където имаме, да кажем, нашия Data Lake или някакъв Data Analytics, който върви там. Доста интересен дизайн както казах, аз съм го виждал сравнително рядко, но мисля, че е много полезен в някои случаи, особено когато говорим пък, ако има изградена лендинг зона, много полезно би било нашия shared service account всъщност да бъде shared VPC. Да вървим нататък. Следващата концепция, малко тук съм ги помешал, multi VPC и multi account. Защо? Защото за да постигнем такава свързаност, всъщност ние трябва да изградим VPC peering. А VPC peering може да имаме както между две VPC-та в един акаунт, така и между две VPC-та, които са в различни акаунти. Какво е интересно тук, предполагам повечето от вас знаят, че VPC, т.е. първо, за да изградим една VPC peering свързаност, имаме request и accept, т.е. VPC 1, да кажем, казва на VPC 3
нека да свържем нашите мрежи, VPC3 трябва да аксепне, за да се случи това. Но предполагам тези, които от вас са познати, са запознати с концепцията за VPC peering, знаят, че имаме един проблем с него и това е именно, че VPC peering свързаността не е транзитивна и това, че VPC 1 и VPC 2 имат връзка с VPC 3 в тази картинка, както на тази картинка, не значи, че VPC 1 и VPC 2 ще успеят да говорят помежду си, независимо от това, че те са в един акаунт, както говорихме, VPC-то ни дава възможност за изолация дори и в един акаунт. Има и един друг интересен казус, когато става дума за VPC peering. Понеже не е транзитивен, става доста unmanageable и труден както за конфигурация, така и за manageability в последствие. Ако вземем специално тази картинка, която имаме тук, виждаме, че има 7 VPC-та, отново с помощта на ChatGPT, понеже не ми се смяташе по друг начин, го питах и то ми каза, че на наши ни трябват 21 VPC peering конекции. Ако VPC-та станат 11, аз съм виждал клиенти с повече от 200 акаунта, ако те искат да изградят една full mesh свързаност в тях, примерно с 11 VPC-та ще им трябват 50 peering конекции. И нещата скалират нагоре експоненциално. Това става много трудно за опериране. Дори да имаме dedicated мрежов тим, доста ще им бъде трудно да се справят с това. Всъщност не само VPC peering конекциите се увеличават, но се увеличават и рутовете в нашата рутинг таблица. Както може би всички знаем, в AWS ние имаме някои лимити. Да, лимита за брой рутове в рутинг таблица не е толкова нисък и може да се вдигне, т.е. soft limit, но въпреки това една такава организация на нашата мрежа в AWS може да бъде трудна за maintenance. Именно за тук, нали, въпреки че VPC peering е напълно валидна възможност, която можем да използваме, за да свържим две VPC-та. Когато те станат повече от 3, аз бих казал, по-добре е да не го правим и да използваме един друг сервис, а именно Transit Gateway. Реално, едно от нещата, които е важно да кажем за AWS, това е, че AWS винаги се вслушва своите клиенти, партньори и те също знаеха за проблема с VPC peering-а. Имаше един workaround solution, за който не споменавам умишлено, защото той беше още по-страшен, който се казваше Transit VPC. AWS преди няколко години, мисля, че грубо бяха около 3, излязоха и представиха така наречения Transit Gateway, който всъщност за мен лично е един от любимите ми AWS сервиси. С какво ни помага той? Ами когато имаме мулти-акаунт или мулти-VPC, ние всъщност посредством така наречените Transit Gateway Attachment можем да свържем всяко едно VPC с въпросния Transit Gateway, който за нас играе ролята на един виртуален рутер, централизиран хъб. И така можем да намалим броя конекции, които имаме нужда да изграждаме между отделните VPC-та. Правим такава само към Transit Gateway. Това не значи непременно, че всяко едно VPC ще може да говори с всяко друго. Ние определяме това, кое друго да говори посредством така наречените Transit Gateway и рутинг таблици. И така стигаме до хибридната свързаност, която изграждаме в случай, че имаме нужда да се свържем примерно с друг cloud provider, примерно Azure, Google Cloud, някои от другите, които са налични, или пък с нашия традиционен data center.
Какви опции имаме за хибридна свързаност? Днес ще разгледаме два основни варианта. И първият от тях е посредством сайт-то-сайт VPN. Ще ги разгледам отгоре надолу. Първата възможност, макар че на самата картинка са опция 1, всъщност Transit Gateway, но да започнем отгоре надолу, Client VPN. Всъщност това не е точно сайт-то-сайт, но една опция, която имаме, е да свържем AWS аккаунт с Data Center и да дадем възможност на нашите крайни потребители, в случая по-скоро нашите служители, да имат връзка между on-premise и AWS е посредством Client VPN, който е сервис, който стъпва върху OpenVPN за тези от вас, които го познават. Друга опция е да свържем нашето VPC с on-premise data center посредством VPN е чрез така наречения Virtual Gateway. Съществува естествено и възможност да използваме EC2 Instance, било то примерно някоя Linux дистрибуция с инсталиран LibreSwan отгоре или пък някой third party appliance, който знаем, че в AWS Marketplace можем да си закупим appliance от някой вендор, примерно Checkpoint и да си пуснем и VPN на него, ако искаме. И последната, не е по важност, опция е с току-що представения сервис Transit Gateway. Имаме възможност да свържем Customer Gateway и Customer Data Center към Transit Gateway директно, което е може би една от най-интересните опции, поне за мен. Естествено и всички останали са валидни. Друга възможност за свързаност между нашия AWS аккаунт и Data Center-а е така наречения Direct Connect. Колко това са чували за него и са го ползвали? Да, скъпо удоволствие. Затова не се ползва толкова често. Дори и аз като човек, който работи доста дълго с различни клиенти, не много от нашите клиенти го ползват, но има и такива. По-особеното за него при Direct Connect. Всъщност интересно, какво точно представлява. Познат може би на мрежарите в България до някъде под наименованието на ета линия, макар че не е съвсем точно, но е добра аналогия, мисля. Имаме няколко начина да се свържем посредством Direct Connect от нашия AWS аккаунт към Customer Data Center. Първият е чрез Private VIF към Virtual Gateway отново, но тук трябва да споменем, че той ще свържи само едно VPC, т.е. за всяко VPC ще имаме нужда от отделен Virtual Gateway. Затова именно опция 2 е да използваме Direct Connect Gateway и той да ни даде една възможност за централизация, която бихме имали с него. Третия вариант е Transit VIF, който бихме използвали, когато вече имаме централизация на ниво VPC посредством Transit Gateway, за да свържеме Transit Gateway с Direct Connect и нашия Data Center, е задължително да ползваме Transit VIF. И четвъртата опция е да ползваме Public VIF и той се използва в един конкретен случай обикновено. Всъщност имаме възможност да използваме Public VIF с IPsec отгоре, но Public VIF използваме обикновено, когато от Data Center-а искаме да използваме нашия Direct Connect, така или иначе плащаме за него и казахме, че е скъпо удоволствие. Вместо да минаваме през интернет и да достъпваме AWS API-те, примерно ако имаме нещо в S3 Bucket, вместо да минаваме през интернет, ако искаме да минем през Direct Connect uplink-а и да достъпим нашите S3 Bucket-и от някоя виртуална машина в Data Center-а, може да го направим посредством Public VIF. Тези опции може да се комбинират, не са взаимно изключващи се. Естествено има определени лимити за тяхното използване.
И така стигнахме до инспекшън на трафика. Както казахме, ние можем да го ползваме в независимост от конкретиката на случая, който имаме, дали е Single VPC, дали е Multi VPC. Просто има различни концепции за inspection, в зависимост от това в кой случай сме. Освен това, знаем, че inspection-а може да бъде на различни нива от този модела. И ако говорим чисто за application, inspection на трафика към application и на HTTP, на HTTP и HTTPS, естествено говорим за Web Application Firewall. AWS предлагат такъв сервис, който логично така се и казва, AWS WAF, който можем да използваме в този случай, както тук е показано на тази картинка. Реално WAF застава. Важното да споменем тук е, че WAF може да се комбинира с три определения AWS сервиса. Това е Application Load Balancer, CloudFront и третия, който не е показан тук, е API Gateway. За какво ни помага Web Application Firewall? Можем да го използваме за OWASP Top 10 Application атаки, като SQL Injection, Cross-Site Scripting, филтриране на Bad Bots, трафик, нали, от Known IP-та, които знаем, че се изпращат malicious заявки и така нататък. Следващ вариант за inbound inspection, който имаме в AWS, е посредством друг AWS сервис, който е сравнително нов, само на 2 години. Казва се AWS Network Firewall. Какво е интересното за него? Тази картинка, която съм сложил тук, е малко oversimplified от гледна точка на traffic flow. Но обикновено при Network Firewall ние всъщност имаме едно второ VPC, което тук не е показано, само съм сложил иконката на AWS Firewall, Network Firewall за улеснение. Но реално трафик флоуа, я да им ще успея да се види точката на този бял фон, никакъв шанс. Как се случва трафик по тук? Влиза през така наречения ingress route, който е рутинг таблица, която атачваме на ниво Internet Gateway. И оттам той се насочва посредством един route, дефолт route пак към, пращаме всички целият трафик към така наречения Network Firewall Endpoint. И реално не е, както е показано тук, линията директно да отива към Application Load Balancer, Network Load Balancer или Transit Gateway, а всъщност отива в ляво, Network Firewall Endpoint го праща към самия Network Firewall, който стои в нашото Inspection VPC. Може да се казва и Security VPC, Ingress VPC, Egress VPC, в зависимост от това дали сме Node-South или не. Firewall го инспектира, връща го обратно към ендпойнта и оттам той вече влиза надолу и продължава към нашия application, като може да го достигне през Transit Gateway, както вече казахме, ако има един мулти-акаунт, една мулти-акаунт стратегия. Така. Друга опция, която имаме в този случай, е посредством Gateway Load Balancer. Какво е различното между Network Firewall и Gateway Load Balancer? Две са основните разлики. За Network Firewall обикновено той работи до OC Layer 4. Може да се екстендва посредством плагини, примерно да си вземем някакви third party rule-ове или пък да си напишем суриката rule-ове, които да използваме. Но ако искаме да обхванем по-голяма част от този модела, обикновено има нужда от third party appliance. Друга причина да използваме third party appliance е примерно, ако вече ги използваме в data center. Ако вече плащаме на Palo Alto за лицензии, имаме такива, защо не ги използваме, за да филтрираме AWS трафика също. Като концепция, логиката е почти същата на ingress
Main Bulk Inspection Flow-а е почти същата като с Network Firewall-а. Дори тези Network Firewall endpoint-и, за които споменах, и Gateway Load Balancer endpoint е реално едно и също нещо с две различни имена. Тоест трафика отново влиза отвън посредством ingress route, тъчнат към интернет гейтвея, отива за от Gateway Load към Gateway Load Balancer, оттам отива към Gateway Load, самия Gateway Load Balancer, който всъщност е един Load Balancer сервис специално за Firewall Appliance или Network Appliance. Нали, той се различава от Application Load Balancerите или и Network Load Balancerите с това, че всъщност наистина е направен само с тази цел да балансира трафика към нашите Firewall Appliance. Как се случва това нещо? Той работи на един протокол, който се казва Genive, който е специализиран точно за това и се поддържа от различни Firewall вендори. Когато това ни позволява, този тип load balancer ни позволява всъщност ние да скалираме Firewall Appliance-ите отзад. Нещо, което преди не беше възможно, примерно с Application Load Balancer, ние не мога да пратим трафик към Firewall. Можехме да го пратим с Network Load Balancer, но на ниво TCP никой не знае отдолу, ако той е Firewall единия, примерно след два се случи нещо с единия, как да пренасочим трафика към друга. Единственият начин беше да го пращаме на ниво роутинг таблица директно към INI на Firewall-а, което попадне в Firewall, трябва някой да отиде да апдейтне роутинг таблицата. Друг вариант, който се използваше след това е да се тъпнеме сайт-то-сайт VPN и към самите Firewall-и, да пуснем BGP отгоре. Но именно за това отново AWS се вслушаха в своите клиенти и създадаха така наречения Gateway Load Balancer. Ако се върнем на Traffic Flow-а, отива към Gateway Load Balancer, той го разпределя към някои от Firewall-ите зад него, те инспектират трафика, казват да, окей, ние имаме рул за този трафик, ще го пуснем навътре. Съответно Firewall го връща към Load Balancer, Load Balancer го връща към Gateway Load Balancer Endpoint и оттам вече той си хваща пътя навътре към нашето VPC, към което е насочен, а посредством Transit Gateway отново. Нека да разгледаме и обратния трафик, когато искаме да филтрираме трафик, който излиза от нашето VPC или пък е VPC to VPC. Случва се клиенти да искат да инспектират трафик и между две конкретни VPC-та или пък трафик, който влиза или влиза към AWS или излиза от AWS към нашия дейта център. Тук много полезно, всичко е събрано на една диаграма. С червената линия виждаме North-South, т.е. VPC egress към интернет. Т.е. ако вземе VPC 1, има инстанция, която иска да достъпи някакъв ресурс в интернет. Отново, когато в обратния лек, нали, вече не се ползват така наречените endpoint-и, а може да минаваме директно през Transit Gateway, т.е. инстанцията праща трафика към Transit Gateway, оттам той достига в Inspection VPC-то, инспектира се от Network Firewall-а, връща се обратно към Transit Gateway и вече оттам се насочва към посоката, в която ние сме искали да го пратим поначало, било то към интернет, ако към интернет излиза през нашето egress VPC посредством над Gateway, интернет Gateway по стандартния начин. Ако е било към Data Center, тогава ще го насочим или към Transit Gateway ще бъде насочено или към посредством VPN или Direct Connect към Data Center. Ако е било към друго VPC, тогава Transit Gateway ще го насочи към конкретното VPC посредством Transit Gateway Attachment. Всеки път става от втория опит. Сменянето на слайд днеска. Същото нещо, но когато става дума за
Traffic Inspection North South от нашия VPC към интернет, но когато филтрираме трафика през third-party provided firewall appliance и gateway load balancer, тук се вижда още по-добре трафик фола от EC2 инстанса, отива към gateway load balancer. Малко е oversimplified отново, защото тук ще имаме един transit gateway, за да стигне до inspection VPC-то, които са load balancerите. Но когато стигне load balancer, изпраща се към firewall, той го ревизира, ревюира, връща го обратно към load balancer, той го праща към, вече към NAT gateway, в случая от ляво, и излиза към интернет. В случая от дясно обаче е малко по-различно и това е една разлика, която има, когато говорим за gateway load balancer и network firewall, ако ги сравняваме конкретно. Когато ние използваме third party load balancers-и и вече плащаме за лицензи на съответния вендор, повечето от тези девайси обикновено са capable of doing NAT. Те могат да правят NAT и нямаме нужда от NAT gateway. Можем да си спестим коста за NAT gateway, като използваме така наречения TOR mode или още известен като overlay routing. И всъщност вместо да сочваме трафика към NAT gateway, самия firewall може да направи NAT и да го прати директно към интернет gateway и оттам да излезе навън. И това беше от мен.